Здравейте, аз се казвам Росен, на 20 години съм от град София и работя като пицар и занимавам се с пеене, ходя на уроци, от малък ми е мечта това и това е реално погледнато. Майстор пицар. Да, работя в Доминс. Там Аз въртиш мисля, пица. не знам дали е разрешено да се... Добре. Добре. Не сме телевизия. Добре. Добре. Хобита? Ами хобита, реално дето си ходя да... Обичам да се занимавам с музика като цяло, като хобита и така. Обичам да се занимавам с коли също така. Си купувам разни коли. Купуваш Да. и да препродаваш или да си ги караш? Ами аз по-скоро ги продавам след като вече не стават за нищо. Като си ги щупи. Да. Ти вярваш ли си? Това не ли е опасно? Една година? Значи това много или малко? Колко време е необходимо да опознаеш в детайли един човек? Да, нали, случвало ми се и на мен. Аз винаги проверявам за цвят и мирис. Какво да направя? Така ме кара. Да не мислиш, че искам. Парцал, прахосмокачка, всичко беше в тютюн. Като си пръснеш твоите малки работки по масата. Казах ти тук да не пушиш. Стените пожълтяват. Смърди, всичко е пропито. Със своите малки цигарки. Да, и онази дебелогъзата съседка, дето си имала чистачка. Къде му да са ти завряни ръцете, че да не можеш да си изчистиш къщата? Никога. Как някой да ми чисти? Това не е ли жив срам? Някой да ти вижда мърсотиите. Браво. Доста не...